Знаеш ли какво е това и защо хората буквално се бият за него в моловете в Азия? Една леко грозна играчка на име Лабубу, която генерира над 1 милиард долара. Нека разберем на какво се дължи успеха. Това е малко чудовище с заешка качулка и грозна усмивка, създадено от дизайнер от Хонг-Конг през 2015 година. Но защо става вайрал 10 години по-късно? Зад успеха всъщност стои една огромна маркетингова схема, която е изградена от няколко основни фактора. Първо, купуваш кутия, но не знаеш какво има вътре. Тази игра носи тръпка, интерес и колекционерска зависимост. Освен това, Риана и Лиса от Blackpink имат такива. Естествено, всеки иска да е като звездите. Има специални серии, от които има само по 100 бройки. После ги продават за огромни суми от рода на 100 000 долара. И да, има хора, които ги купуват. Не се залъгвай, умишлено изглежда толкова странно и малко плашещо. В Азия има интересен пазар, който е всъщност основан на неща, които изглеждат ugly cute, т.е. красиво грозни или грозно красиви. Особено сред възрастните, не сред децата. Какъв е резултата? През 2024 година PopMart отбелязва над 180% ръст на акциите си, а пазарната й стойност достига над 46 милиарда. Освен това, годишните приходи от серията The Monsters нарастват 8-кратно през 2024 година, като Labubu генерира почти 1/4 от общите приходи на компанията. Labubu не е просто играчка, това е урок по маркетинг. Имаме геймификация, носталгия, ограничен достъп и социален статус. И когато комбинираш всичко това, можеш да превърнеш дори плюшено чудовище в културен феномен.